За много от вас е много трудно да се престрашат да направят рилсове. А рилсовете са изключително важни, да не кажа задължителни, за да достигнете до новата аудитория, за да ви видят хората, които биха станали ваши потенциални клиенти. И сега, за рилсовете, знам, че е трудно да застанеш пред камерата, да започнеш да говориш каквото и да е. Затова бих ви посъветвала следното нещо. Запишете видео с някаква история с ваш клиент. В зависимост от това дали продавате продукти или услуги, просто запишете някаква интересна история с ваш клиент. Може да е 1 минута, може да е 3 секунди, няма никакво значение. Хората много обичат да слушат истории, а и на вас ще ви бъде по-лесно да разкажете нещо, за което няма нужда толкова много да го обмисляте и да го измислите, защото то вече се е случило. Пуснете тази история като рилс. Не снимайте 100 кадъра, не снимайте цял ден едно и също нещо. Просто първото нещо, което запишете, го пуснете и честито, вече правите рилсове.